Гост в предаването от другото лице днес е един художник с нестандартна дарба – Денис Алиев, който рисува портрети с сол. Здравей! Най-напред разкажи ни малко повече за себе си. Кой е Dolls Arts? Кой е Dolls Arts? Dolls Arts е един обикновен човек, който прави нещо необикновено. Добре, започваме от началото. Аз съм от град Долни Дъбник. Там съм си роден, там съм учил. Впоследствие ми се случи да уча в Троян в художественото 2 години, само че го прекъснах поради финансови причини. След това се върнах пак в Долни Дъбник и си продължих в селско-стопанския техникум. Като цяло, през цялото си съзнателно време не съм спирал да рисувам. Предимно с молив рисувах. И в един момент вече аз се местя в София. Започвам да работя различни работи и преди 5 години открих соленото изкуство. Видях една снимка на солен портрет и супер много се впечатлих и си казах, това е моето. Сега ще го хвана това нещо и ще го направя от раз. Такова вътрешно усещане имах. И много интересно, че наистина от първия път хванах, направих един портрет и от първия път ми се получи толкова яко, че страхотно ми допадна цялото това нещо и си казах, от тук нататък само сол. Каква е техниката на изкуството да рисуваш с сол и как се случва самата магия? Така, не знам как да обясня техниката. Техниката е да посипваш с сол там, където е най-силно изразена светлосянката и да отнемаш от солта там, където е по-тъмна. Горе-долу тук си играя с черната плоскост и с бялата сол на нюанси. Има ли значение каква е солта, да речем, готварска, хималайска, морска? Като цяло аз рисувам с готварска сол. Въпросът е, че винаги по магазините, като си пазарувам сол, търся възможно най-ситната, защото има една, която е с така по-големи кристалчета и съответно там малко по-трудно се случват самите светлосенки. И затова си търся сол, която е с по-финни кристалчета. Рисуваш основно портрети, лица на хора. Можем ли да кажем, че това е един вид друго лице на изкуството, да пресъздаваш техните образи чрез сол? Ами да, със сигурност това е другото лице на изкуството, да пресъздавам портрети от сол. Аз от много малък рисувам предимно очи и съответно това после във времето прераства в образи, в лица и така с годините започнах да изпитвам огромна нужда да рисувам хора, да пресъздавам другите лица на хората, лицата, които аз виждам, които аз, пресъздавайки със сол, съответно ти виждаш едно друго лице на този човек. Може да видиш човека през моите очи един вид. Кои са личностите, които до момента са провокирали твоето внимание и които си изобразявал с сол, както световно известни, така и от българските популярни звезди? Толкова съм много във времето, че даже започвам да забравям в един момент кои съм рисувал. Със сигурност рисувал съм Жан-Клод, рисувал съм Марнаут, Маргарита Хранова, Константин, Азис. Горе-долу си дам сметка, че аз на година рисувам по може би над 30 портрета. Въобще богата е палитрата, като започнем от Жан-Клод Ван Дам, преминавайки през Азис, да стигнем до Ботев, Васил Левски. Необходимо ли е да харесваш даден човек, за да направиш негово изображение? Ами, това е със сигурност така. Трябва да има нещо, което на мене ми харесва в него. Дали са някакви неща свързани с този човек, които са ме докоснали мен по някакъв начин, за да мога аз да си кажа, този човек трябва да нарисува. Така че наистина трябва да ме докосват и те, както аз след това ги докосвам с соления портрет. Какво си решил да ни покажеш? Ами реших днес да нарисувам Иван Вазов. Един велик българин. Така че надявам се това, което направя, в последствие да се хареса на всички.
За първи път ли го правиш? Абсолютно за първи път, така че не знам какво ще се получи. Ще видим сега. Примерно сега в момента започвам от окото, като не знам, то при мен е някакво... Винаги започвам от очите на хората. Защо? Не знам. Мислил съм и не мога да намеря точното обяснение защо започвам от очите. Може би там се крият много така интересни черти и всъщност същината на самия човек. И за това оттам започвам. Всъщност, даже аз в момента си отговарям на този въпрос. Благодарение на вас. Казвате, че в очите на хората могат да бъдат прочетени всякакви емоции. Така ли е според теб? Ами да, според мен там се крият истинските неща на хората, защото нали, външността понякога лъже, но всъщност очите са точно истинското. А какво виждаш в момента в очите на Вазов? Много интересен въпрос. Секунда само. Виждам надежда. Да. Надеждата никога не трябва да умира и тя и не умира. Въпросът е, че преминаваме през различни ситуации в живота си и никога не трябва да се отказваме, а винаги трябва да се борим точно за нещата, които искаме и да следваме някакъв път. Да ви кажа, и на мен ми е интересно какво ще се получи, но съм сигурен, че ще стане нещо красиво. Колко детайлно го правиш, сякаш всяка прашинка има значение. Да, наистина е така. Всяка прашинка, всяко едно купченце тук малко, едно малко кристалче, всяко едно има значение къде ще бъде, колко ще бъдат, дали ще са повече едно върху друго или не. От това зависи дали самата светлосянка ще е хубава. А как реагират хората, когато се видят изобразени от теб със султа на черното платно? Ами, да реагират горе-долу по един и същи начин. Всички са супер впечатлени и очудени от това, което виждат. После в разговор са ми казвали, че са били изключително докоснати от това, което съм направил. Съм успял вътрешно да ги развълнувам. Което за мен е цяло щастие да успявам да докарам такава емоция на човек с моето изкуство. В крайна сметка аз към това целя нещата, които правя. Като направя един портрет, да може да докосне както теб, така и всеки един човек, който го види. Съответно, аз съм си свършил добре работата, така че съм супер доволен. Чрез твоето изкуство обаче ти успяваш да достигнеш и до световно известни личности. Забелязах, че самият Жан-Клод Ван Дам е харесал това, което ти си му посветил, а именно портрета му. Да, точно така е. Така се случи. Нарисувах Жан-Клод веднъж и нали, съответно монтирам си клипче, публикувам го и всичко останало. И така периодично си проверявам какво се случва в страниците. И в един момент виждам Жан-Клод харесал моето клипче. И аз съм такъв, това сериозно ли е? Или има етап някакъв? Не, погледнах, отворих неговия профил и всичко. След известно време снимката, която е на соления му портрет, беше качена в неговия сайт, който има секция арт. И съответно това още повече ме накара да се почувствам горд със себе си и с това, което правя. Кои други популярни личности реагират на твоето творчество? Внучката на Чарли Чаплин хареса също клипчето, което съм нарисувал нейния дядо. Денс формацията на Джастин Тимбърлейк също сподели мое клипче и снимки съответно, които нарисувах неговият албум, по-скоро обложката на албума. Албума се казваше Man of the Woods и съответно много ме впечатли, самата обложка беше много интересна. И я пресъздадох така през моя поглед, през моето солено изкуство. Хората го харесаха и те го споделиха.
Така че има успехи, които за мен са си цяла гордост. А някога правил ли си автопортрет? Да, като по-малък си правих автопортрет, бях се нарисувал така до половина с молив. От тогава не съм. Виждам, че в TikTok има много хора, които ме питат и по-скоро ми казват, направи си портрет от Сол да видим. Та може би в някакъв момент да си направя. Варианти на различно показване на изкуството и съответно ми попадат такива идеи интересни, както това, което отбелязахте вие с филията с шоколад. Просто когато някаква идея видя или ми хареса нещо и си казвам, това е много яко, трябва да го пробвам. Пробвам го и то пък вземе да стане. И съответно аз направя някаква поредица така, защото имам няколко портрета нарисувани върху филия с шоколад.
и така пресъздавам различни интересни неща. Добре, с солта вече успяхме да видим нагледно как се случва. С шоколада върху филия хляб някак си го обяснявам, но един от най-впечатляващите ти портрети е на Васил Левски и той е изобразен с нахвърлени на пода дрехи, парцали или само обясни какво е и как се случва, защото изображението е в огромни размери и нямам представа как успяваш да го направиш с такова съвършенство, имайки предвид, че не гледаш отгоре и нямаш представа какъв ще е резултат. Ами всъщност аз не знам как да си го обясня, но съответно гледам някаква снимка от телефона и се опитвам да я пресъздам съответно това, което говорим, долу на земята. В случая Васил Левски го бях направил от чорапи, тениски, късигащи, дънки и някакви такива всякакви дрехи, които хванах от нас и започнах да го правя. А тук интересното е, че просто трябва да се хване най-характерната черта на лицето на дадения човек, в случая на Васил Левски. Гледайки от телефона, започвам както обикновено от окото, следващото око, нослето и така изграждаш вече самата форма на лицето и в един момент поглеждаш и то пък си станало супер яко. Така че скачам аз да пробвам някакви неща и така.
глухото общество в България и песента се казва "Заслушай се". Слушаш ли музика докато рисуваш и в същото време, докато създаваш музика, раждат ли се идеи за творби? Със сигурност слушам музика докато рисувам. Даже много интересно, че аз всеки път слушам различна музика. В смисъл, ако в един момент рисувам даден портрет и съм си пуснал като фон някакъв рап, който звучи, в следващия момент мога да рисувам друг портрет и за фон може да ми звучи турска музика. Така че музиката за мен няма някакво определение каква точно да слушам, просто трябва да е музика, която ме докосва по някакъв начин в дадения момент. И всъщност, да, имало е моменти, в които докато рисувам и слушам музика и се сещам пък за нещо, което аз мога да направя. Обаче си викам, да, няма да е сега, да си завърши това и тогава ще отида да направя другото. И да, имало и в обратния момент, правейки музики там, влязъл в целия този филм, в един момент се сещам за това, кой мога да нарисувам. И съответно довършвам това, което правя и скачам на следващото. И в този ред на мисли, необходимо ли е човека, който рисуваш, да е пред теб като модел, или е достатъчно да виждаш негова снимка от телефон, от друго изображение? Ами, в случая вие видяхте, тук нарисувах от снимка този портрет. До момента не ми се е случвало да рисувам човек застанал пред мен, така че ако искате, може да направим този експеримент с вас. Вие да застанете, аз да ви гледам и в същото време да видим какво ще се получи. Да нарисуваш мен сега в ефир? Абсолютно да. Ами... Това ще е чудесно. Хайде да започваме. Хайде. За първи път в ефир Денис Алиев ще се опита да направи портрет на модел, който му позира. Точно Започваме. Така. За целта, за всеки случай ще си направя една снимчица. Добре. За да мога така и някакви детайлчета нещо, ако Разбира има. се, да, както така, предпочиташ. Може така малко наля. Точно така, да. Чудесно. Готово. Започваме. Да видим и тук какво се случва. Така, и тук какво се случва. Добре. Продължаваме да направим нещо. Надявам се красиво.